мрежов маркетинг и това напълно легално в България, човек може да изгради система, хора, екип. Вярвайте, това са неща, които вече са достъпни до обикновения човек. Няма друг бизнес, който напълно обикновен човек с заплата, с наемна работа, която ходи и зависи от работодател, да може да изгради през свободното си време, да вложи някъде енергията си и тя да му се върне стократно. Няма такава друга работа. На колкото и работи да искате да работите, там ще си давате времето и ще ви се връща енергията, която сте вложили. А тук нещата с времето се подобряват. Така че има смисъл да влагаме на днешно време в здравето си, когато сме здрави, забележете, а не вече когато сме болни. И да изграждаме бизнес възможност, докато сме здрави. Това се струва. Аз го направих, така че съм насреща да говорим и за хората, които искат и те да го направят.